В първите две видеа говорихме за това как изглежда тортиколисът и какви могат да бъдат причините за появата му. В това видео ще се фокусираме върху практичната част. Какво реално може да направите вие като родители в ежедневието и кои случаи е добре да потърсите допълнителна подкрепа. Най-важното нещо, което искам да подчертая още в началото, е, че бебето трябва да продължи да спи по гръб. Това е препоръка, която не се променя, защото е свързана с безопасността на съня. Подкрепата при тортиколис не идва от промяната на тази позиция, а от начина, по който редуваме движенията и позициите през останалото време на деня. Едно от най-простите и ефективни неща, които родителите могат да правят, е да редуват посоката, в която главата е обърната по време на сън. Една вечер главата може да е обърната наляво, следващата надясно. Или по средата на вечерта, когато будите бебето за хранене, може да обърнете главичката. Също така е много полезно да се сменя ориентацията на бебето в леглото. Така че погледът му естествено да се насочва към различни посоки. Към светлина, към движение или най-вече към родителите, а не винаги в една и съща страна. Да отбележа, че ако забележите, че когато внимателно завъртате главата на бебето към по-неудобната страна, то много бързо и упорито я връща обратно към предпочитаната, това е сигнал, че тялото среща трудност и е добре да се потърси професионална оценка. Когато бебето е будно, движението става ключово. Времето по корем, или така нареченото tummy time, е изключително важно. Добре е да се предлага често, но на кратки интервали, които да са съобразени с възрастта и възможностите на бебето. Не е нужно да е дълго, по-важно е да е редовно. Дори няколко кратки включвания през деня имат голям ефект. Главата в странична позиция също е много ценна. Когато бебето е поставено първо на една страна и след това и на другата, тялото получава възможност да използва и двете си половини. Поставянето на играчки от по-слабата или по-малко използваната страна насърчава по-активното участие и подпомага по-равномерното движение. Начинът, по който носите и храните бебето, също има толкова голямо значение. Полезно е да редувате ръцете, в които го държите, както при носене, така и при хранене с шише. Носенето на рамо е добре да се редува от едната и от другата страна. По време на игра можете съзнателно да смените страните, от които говорите или привличате вниманието на бебето. Така тялото не се фиксира в една и съща позиция и получава повече разнообразие от движения и стимули. Има и някои неща, които е добре да се ограничават или избягват. Продължителното стоене в столчета за кола, люлки и шезлонги, когато това не е необходимо. Това увеличава натиска върху една и съща зона на главата и може да засили асиметрията. Като общ ориентир, извън пътуване, не е препоръчително бебето да прекарва повече от 20-30 минути наведнъж в подобни контейнери, особено в първите месеци. Колкото повече възможности има за свободно движение, толкова по-добре. Също така, не е препоръчително и използването на възглавници против сплескване на главата. За съжаление, те не решават причината за проблема и могат да повлияят на дишането и терморегулацията на бебето, а в някои случаи дори и да засилят асиметрията. Важно е родителите да знаят и кога е добре да потърсят помощ. Ако асиметрията се задържа във времето, ако бебето продължава да гледа почти изцяло в една посока, ако движението на главата изглежда ограничено или ако няма промяна въпреки опитите за подкрепа от дома, тогава консултацията с специалист може да бъде изключително полезна. В практиката си често виждам, че когато родителите разберат какво да наблюдават и как да подкрепят движението, напрежението спада и решенията идват по-спокойно. Най-важното нещо, което искам да запомните, е, че малките навременни промени в ежедневието могат да имат голям ефект върху движението, баланса и комфорта на бебето. В канала има и други видеа с насоки и упражнения, които могат да бъдат добро допълнение. А ако имате нужда от индивидуална подкрепа, можете да се свържете с мен или да запазите час за консултация директно през сайта.